Здравейте хора, аз съм мистер Ковачевски, днес както виждате ще играем Майнкрафт. Създаваме нов епизод 1 и ако искате още такива клипчета, не забравяйте да се абонирате за моя канал с камбанка и да оставите един лайк. И нека започвам. Така. Планът ми в този сервер е да си направим подводна база. Може малко тихичко да се чувам. Да, малко съм болен, около съм рай. Не играя джойстик, играя клавиатурата. Никакъв проблем. Да, не е малко дърво. Съправим го пръв. Една бранда. Също се обърна и със пълна. Това някои връбче дори са пусни. Или ще бъде на база. Ще живя на някои планина. Къде си направя на дълци. Да планини, да мога да направя нещо като малко селце, нали, долу и горе ще направя къщи. По планината ще правя къщи. А така. Трябва ми дърво. Много. Саплинг и сега ще обикаля малко. Нито намира удобно местечко. Другото и тук лапка, трябва да правя мостови над водата и тук да остана може и по-напърво. Първа да видим следим как се изкачам добре. Тук ме имаше водопад. Някой ми звънише. Съжалявам, че говорих за кратко време, за че попредах си думите, нищо, да продължаваме напред. Ето, аз съм имал един саплинг, аз не съм видял. А сега няма влизам в никаква пещера. Дойдох просто с дървото. Така. Чувам пак. Да си имам. Ще повървя още малко нататък. Ух.
Oamenii să știu, oamenii acolo, super cool. Shut. Vii cu mult de lani, că tu mătui cu 5 oameni, acum mătui cu 5 oameni. Ако вземете една на въже, другите 4 ще се дадат с двете от въжето. Това е много добре, защото ако турим колкото и... Ако турим шутър боксове вътре в ламите, бая място ще погреба. Бягай! Това не знам дали го чухте. Но я се чух. Майко. Еми, това ме беше от мене хора. Това е за първи път, няма да бъде толкова интересен, но като цяло сега ще е това, защото намерих две места, може извън кадър да обикля малко, което това сега ще правя и да, това ще бъде така. Довиждане, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате с камбанка и аз бях Мистер Клачевски, довиждане.